лъгам хората или не знам с какво. Знаете кое е моето мнение за Кардан. Така, биткоин не е хедж. Просто е един по-добър начин да се вършат нещата. Стига автомобилът, бил ли е хедж къмто конете да се разболеят? Защото конете, ако се разболеят и умрат, после как ще се предвижваме? И за това правим колите като хедж, коне ще се случи с конете, да може да се движим с коли. Ми, не. Стига сте казвали, че биткоина е хедж срещу традиционната финансова система. Просто го приемете за това, което е. Един по-честен и по-проспериращ начин да подредим общността. Нали? Вчера, докато бях в фитнеса, един човек ме попита, първо посочи е така, защото е така, пише Ask me about Bitcoin на тениската ми. Направи ми така и аз погледна го и той вика, ще стигнем до 100 кай, аз към ще стигнем, ще стигнем. И после бях се едно малко изпочувам и той дойде и ме пита, за какво е канала? И общото му казах, ми не от тия канали, дето ти казват, купи тоя шиткоин, ще пъмпне стоек, ще направиш за богатеж за една седмица. И не от тия такова канали, които ти казват, добра идея ли да купиш биткоин или не. Всеки там трябва да се прецени, аз просто давам информация. И нали казах, минаваме покрай макроекономика, минаваме покрай какво се случва в криптосредите, главно се концентрираме върху биткоин като най-важна валута и от време на време споменаваме неща от рода, че Кардано е бил лънчнат върху Coinbase Pro. Така. И след което той ме пита два въпроса. Какво мисля на тема биткоин като хедж срещу инфлацията и какво мисля на тема биткоин срещу златото? И казах, че за мен биткоин в момента не е хедж срещу инфлацията. Чисто и просто една огромна спекула е. Защото какъв хедж срещу инфлацията? Къде е трейдинг? Скивайте какво става. В смисъл да минем на дневна графика и гледайте. Какъв хедж срещу... Това чудо. Скача, пада. Инфлацията така ли са? Гледайте, какво става? То ме, свят ми се завива. Това ако е ролър костър, гледайте какво става. Съответно, не може нещо да е хедж срещу инфлация, която цената му се варира толкова много. Но съответно и обясних, просто един бейби асет. $1 трилион капитализация. И то нищо не е. Един голям играч влезе от традиционния финансов свят, като он е с $2.2 милиарда, купи сумата си биткоин, заяви го публично, тя цената изгърмя. Утре, ако те са заяви, продадохме биткоина, който закупихме с $1.5 милиарда. Кой ще стане според вас с цената на биткоин? Ми ще се срини. Ще се върнем обратно на 40. Това ще стане. Та никакъв хедж срещу инфлацията не. Една чиста голяма спекула е биткоина. Това е. Някакво да се лъжим. Но в същото време, връщайки се към този твит, автомобилите били ли са хедж срещу конете да се разболят? Не. Просто е един по-честен и по-проспериращ начин да работи общността с сайта. Не знам как се прежда върху общността. Защото в момента парите буквално тръгват отгоре и бавно стигат долу до хората. Нали? Аз имам негатив interest rate на моите пари. Майкъл Селър взема заеми на 0% лихва. Който заем след 5 или 6 години, колкото беше там озрява. Чак тогава трябва да го върнем. What the fuck? Някои хора имат достъп до ефтини пари, до ефтин капитал. Много път съм казал това нещо този канал. Дайте ми 10 милиона, без да съм финансов гений. Просто ще купя имоти. Това е. И след 10 години, ако трябва да ги върна тия 10 милиона, шансът да не мога, като продам имотите, да си възвърна 10 милиона, според мен е минимален. Та някои хора са облагодетелствани. Други не са. Други тъни в блатото. Някои хора се презентират, решават си, без референдум, без нищо, просто решават. Какво е добро за економиката? Те казват, може да имате и отрицателни лихви, може и безработицата в щатите да е толкова много, че хората буквално да се редят на опашки, къде беше само за момент, ето го от таковата, да се редят на опашки за храна и така нататък. Но разбираш ли, ние знаем най-добре, вярвайте ни, ние ще решаваме колко пари се презентират. What the fuck? Уили Уу, розовата линия